Здравейте, приятели! Ето, че отново сме с поредицата, в която аз ви показвам невероятните места от нашата прекрасна и великолепна България. Както знаете всички, аз се намирам във Варна, вече живея тук и реших така да ви показвам моя престой в България занапред, ходейки така по хубавите български местенца, показвайки ги на вас. Искам да ви покажа, не да ви покажа, ами да ви кажа няколко хубави неща за този невероятен, уникален морски град Варна. За мен това е един и може би най-добрия град в България. За мен е така, наистина е много красив, много, някакси това, че мирише на море и архитектурата, която предлага самата Варна, самото градоустройване. Като цяло Варна си е Варна, така че който не е посещавал Варна, аз горещо препоръчвам с две ръце да се посети град Варна. Имаме си море, имаме си катедрала, имаме си невероятен център, като цяло градът е уникален, хората са много топли и приветливи, така че аз ви каня във Варна и ви изпращам много морски целувки.